за Томас и Кевин специално. Дешен дешо. И пристига първата пара, европейска Андари Бари Германия, специално за бабата. Анди Бари Германия. Диджей Отова. Аре, Христа. Нека джапа лета дома воня. Или скоро бебе, тут зарало, и тут порвало, я и бебе мокрал, и тут я меня не мокрал, и порвало я, и соврти колана, ночи габана, ле-ле-ле-ле-ле-ле. Со всички от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, елате се в България. Hai de me brati.